1000 ли в мен? Ще дам 1000 лева за ти Моля! Слушай, ще хвърли парите на пода, ти ще ме ведеш да ги вземеш. И докато си справиш, аз вече съм свършил работа. Първо трябва да се обадя на гаджето си и ще се помисля. Ало, да. Ало, Мил, здравей. Не знаеш ли Иван от офиса ми? Да. Той иска да спи с мен за 1000 лева. О, какво? Какво каза? Да, слушайте, той каза следното. Ще хвърли парите на пода и аз, като се наведа да ги взема и се изправя и той ще я да приключи. То лут ли е, бе? 1000 лева. Кажи, знаеш какво? Окей, кажи му. Слушай ме внимателно. Кажи му 2000 лева. Да, чуй ме внимателно, спокой се малко. Кажи му 2000 лева. Като ги фърли на земята, дей ги веднага, въобще няма да си отвори панталона. Смешник. Веднага ми звъни да ми кажеш какво става. Веднага. Ало, какво стана? Копелето Какво? използва Какво? монети. Ти поудя ли, бе? Абе ти... Луда ли си, бе? Как така фърли стотинки, бе? Здравейте, гледате много Демич, аз съм Даниел Баев. Аз съм Кристо. Не е хубаво да бъдете толкова алчни и е много важно винаги да премислите добре бизнес предложенията, които ви се правят. Стотинките от клипа се чуем какво ги правим. Ако някоя жена реши, че се продава, ние ще ви ги даваме тия пари. И след това получава... Значи, освен, че ви даваме парите, да, правилно. Аз мисля, че вие ни плащате между другото. Ама не, вие мога да ни платите. Също така искам да кажа, че е много важно жените да пускат на мъжете безплатно. Ако жените не пускат на мъжете безплатно, е много тегава история и се вие на жива проституция. Опитваме се да съберем пари на едно момче, аз съм Мариан, има нужда от бъбречна трансплантация. Можете да видите първия линк долу в описанието е към Facebook страницата му. Там можете да видите как и какво да му помогнете, идете и помогнете. Един човек да сподели клипа, Мариан е една крачка по-близо до това да бъде спасен. Ще играем една игра с вас, която ще е следната. Поставете нашия клип, който гледате в момента някъде на стената си в Facebook, в някой вебсайт, с някой блог, където искате въобще. Направете един скриншот и ни го пратете на почтата, която също е долу в описанието. Така всеки един скриншот ще участва в томбола с специална награда, която ще съобщим следващия път. Благодаря на Господ, благодаря на майка ми, на баща ми, на баба ми, която ме отгледа всички закуски, които съм ми готвил. Новата награда, която ми даде тази година за олигофрен на Виктор. Благодаря на Баев, който винаги ме е вдъхновявал.
Ма не, влизай в кенеф. Така, стой там. Добре. Дай Да. микрофона някъде. Ще ми изведеш, нали? Папа ли се използва монети? Не мога с пауза. Не мога да...